16 часа и 7 минути. Известният плоскоземец Калин вече не е в къщата, но заветите му живеят в умовете на другите вярващи. Давид досега избягваше да влиза в спор с най-близкия си човек тук, но след неговото излизане вече е готов да постави отново на дневен ред дебата за плоската земя. Ти мислиш ли, че земята е плоска? Това е много голяма конспирация, която никой още не е сигурен. Какво? Какво? Ти базикаш ли с мене? Аз не твърдя, че е плоска, казвам, че мисля. Защо мислиш, че е плоска земята? Що мислиш, че е кръгла? Да, но може да е жълтъка. Окей. Обясни ми го това с плоската земя и слънцето. Как Що мислиш, работи? че е кръгла? Обясни ми го това, че с кръглата земя и слънцето. Слънцето, кръглата земя. Върти се, върти се, върти се. И какво? Какво? Не ти го обясних, това така е. А ти защо? Как мислиш, че работи? Слънцето около земята ли е такова? Да знам, бе, хора, аз просто така си мисля. Добре. Аз не го твърдя. Брус, според теб, един полет от Токио до Ню Йорк, откъде ще мине? През цялата карта Азия, Европа, Атлантическия океан или през Тихия океан ще прелети и ще стигне в Ню Йорк? През Тихия океан? Тоест е кръгла земята. Не знам, бе, хора, никой не го знае това нещо. Чакай. Аз казвам, тази салфетка е зелена. Защо? Не знам, бе, хора. Не знам. Аз показвам, че е жълта. Ама защо? Защо така виждам? Дай си аргумента защо земята трябва Дай си аргумента, защо е кръгла. Ти видя ли го? Ходи ли в космоса? Знаеш какво е? Може да е триъгълник. Има доказатели, има и свидетели. Триъгълник, това е строго. Силно изказване. Може да е отговор, откъде да е. Да, бе, може да е плоничка. Чакай се, окей. Какво каза? Ако е триъгълник, тогава едната страна сигурно ще е замразена, да ти кажа. Не, казвам, че може би. Никой не знае каква Не е работи земята. така. Може би 2 плюс 2 е 5, може би. Да, защото винаги трябва да имаш едно на ум. Ама не работи така, това е твоето мнение. Ако е факт, не е мнение. Аз не казвам, че е факт, аз не го твърдя. Добре, ако ти си мислиш, че земята е плоска, Земята е само... реши да се Абе, аргументираш Калин, как по можеш да някакъв ме начин, оставиш защо тук? според Аз така теб е си мисля, плоска. защото съм чела и съм гледал някакви теории и така нататък. Това е аргумент. Да, но сега в момента, примерно, не мога да се сетя какво точно съм... Конкретно, да. Конкретно съм гледала, но съм гледала някакви убеждаващи неща. Какво значи спокойно? Какво значи спокойно? Те навеждат на мисълта, да, че мисъл, че по-скоро... може би земята е плоска. Да. Окей, чакайте. Това е моето мнение. Знаете ли, що ме тригърва толкова много в къщата? Представете си го така. 2 плюс 2 е 5. Ама това е моето мнение. Ей! Добре, да, ако земята е кръгла и ние сме тук, долу, а тук горе хората с главата надолу ли стоят? Ти знаеш какво е гравитация? Не, сериозно. Магнитно поле. Да, Знаеш знам какво е какво е гравитация? Да, Добре. Защо хората отдолу не падат надолу? Защо? заради гравитацията. Значи вярваш в гравитацията. Има гравитация, окей, ама добре. как става това нещо? Защо гърдите ти увисват надолу? Как става? Гравитация. Котов, как става това нещо с гравитацията? Всяко едно тяло има гравитационна сила. Не мисля. Колкото по-голямо е това тяло, толкова по-силна е тази гравитационна сила. В случая Земята е огромна и това ти помага като скочиш нагоре да не излетиш в космоса и да се приземиш след 1 метър максимум. На Луната, ако скочиш, ще си като Майкъл Джордан. Нали си виждал по филмите, ако са на Луната и скачат на високо, нали? Защото гравитацията е много по-малка там. Чакай, Луната кръгла ли е? Кръгла ли? Да. Хора, никой не знае какво е. Как нали я виждаме? Ние мога да виждаме все едно е така някой да обърне Добре, срещу теб чиния реално. Чакай, ти ли вярваш, че Земята е плоска? Продължава. Слушай малко, да приемем, че Земята е плоска и това е Земята. Така. Слънцето свети и осветява. След като е плоска, не следва ли всяка точка на Земята да е светло, да няма как примерно в България да е вечер, в Северна Америка да е ден? Зависи, ако слънцето се върти в оста на Не знам, ще го Земята. говорим това. Слизайки ето така, Ето я Земята, ето го Слънцето. ето така слизайки, според мене, осветяването, разбираш ли? Чакай малко. Тоест, като слезе до тук, до тази точка, следва да има някакъв момент през деня, в който на цялата Земя е тъмно. На ъгъла. Чакай. Окей, ако приемем, че е плоска, ето така. Примерно, ако слънцето се върти... Не, е плоска, нали? Примерно, слънцето осветява от тази страна и после след което се завъртал, нали така, и осветява тази страна. Нали лъчите на слънцето падат навсякъде?
Ебо, моля те, Как питам навсякъде, нещо. толкова падат навсякъде, значи цялата планета ще е слънчева. Падат по тъгъл, това искам да ти кажа, Да, са бро. точно. Ако Земята да кажем, че е толкова квадрат, няма как Слънцето, като е отгоре, да осветява тук, но тук да е тъмно, разбираш ли? Ще осветяват То е много цялото. Може би отдолу е тъмно. Отдолу как? Кое е отдолу? Ако е плоска, Защото отдолу ако няма. отдолу е тъмно, това означава, че има някакъв момент през деня, дори за 20 секунди, в който на цялата планета е тъмно, когато Слънцето стигне тук до ъгъла, до ръба. Да, бе, ти се разплачеш ли? Чакай, искам да те питам нещо. Кажи. Ти седиш, нали си от морето някъде? Е. И виждаш отдалече идва кораб. Ти ще го видиш и веднага целият кораб. Или ще видиш как леко идва. Едната част виждаш след това другата. Моля. Моля? Ще като ходиш, като влизаш с лодката в морето, така ли го вървиш? Как? Кораба се върви само напред, както и морето. Защото земята е плоска, нали? Според моята теория. Добре, дай един аргумент за твоята теория. Нямам. Това е някаква Моето мисъл в мнение, главата ми. да. Аз не съм сигурна. Не съм сигурна и не го твърдя. А добре, ако Земята е плоска и тръгна с един кораб, плавателно средство, да върва към ръба, в момента, в който стига на ръба, какво трябва да се случи? А, да. Какво е след ръба? Къде да знам, бе, Чакай, искам да хора? те питам. Това ръба, тук всичко лед ли е? Това ли е Антарктика? Не. А какво е тук на ръба? Къде е Антарктика? Ами той ние не знаем, ако е кръгла земята. чакай, искам да те питам нещо. Това е земята кръгла, това аз го твърдя. Тук има лед, тук има лед. Според тебе къде е леда на земята? Има ли лед на земята изобщо? Има как да няма. Къде се намира на Пингвините плоската? Къде там има лед живеят. тук? Еми, трябва да се види картата. Добре, представи си... Картата на света ми трябва. Добре, нали е плоска? Плоско нещо. Къде се намира лед? Където е Антарктика? Къде е? Покажи ми я на... Еми, трябва да ми карта да ти покажа. Каква Къде да знам бате? аз къде? Брада, дай една карта. Пате. На северния и на южния полюс. Да, бе, не бъди твърде далеч. Антарктика. Ще викнат на морски шах. О, това е излъчване на земята. Плоската земя е това. Не, бе, това е кръглата земя. Пропаганда. Ето! Кръгла е. Абе, Ебро, това фалшиво ли е Виж сега? НАСА. Не, Ебро, съвсем сериозно, това фалшиво ли е? Валя, моля се, това е фотошоп, брат. Ето! НАСА са лъжци. Юрий Гагарин Пропаганда! Big Brother ни се показва и преобръща тези в гроба си, като ни слуша. разпространители на фейк нюс. Вай. Това луната ли е? Не, това е земята, това е ама морето. пропагандирана. Това го учат в училищата, ужас. Здравей, Big Brother. Бро, Да. знаеш, че книгите в къщата на Big Brother са забранени. Да. Това четиво обаче е специално за теб. Да го отворя ли? Отвори го. Прочети на глас заглавията. Доказателства, че земята е кълбовидна. До края на престоя ти това си е за теб. Земята е кръгла. Така е? Браво! Дай аргументи защо е кръгла. Ще ви ги кажа, когато дойде време. Добре. Според мен е плоска. Те, че не мога ме убедиш.